Толкова нелепо стана, го натопиха. Това е прецедент в най-новата ни история в правото. Това убийство ще бъде ли разкрито според вас? Сега, според мен то е разкрито. Дали ще бъде доказано, е вече съвсем друга тема. Вече ви разказахме историята на Владимир Илиев от село Куцина, който чака да бъде оневинен. Ново разследване на криминалисти преди 5 месеца завърши с признания на англичанина Малкъм Райс и съпругата му Мария, бивша вдовица на убития Йордан Йорданов под пряк коровудия. Признанията бяха, че те стоят зад смъртта му. И помня му думите, като вече му казах, той вика, аз съм невинен, вика, аз няма да вляза в затвора, аз ще се хвърля, вика, под някой тир. Аз бях сигурен на 1 милион %, няма за какво да вляза. Владимир Илиев не вярваше, че ще влезе в затвора, но вече 6-та поредна година излежава присъда за убийство по особено жесток начин. Искам да седна от дома, ама на моя синтезатор, не на този, да си посвиря. Владимир е осъден за това, че е убил приятеля си и съсед Йордан. Ходили сме, работили сме, помагал съм му. Аз тогава бях с 2 ръце. Двамата приятели си помагали до 1 ноември 2010 година, когато полицаи нахлуват в къщата на Владимир. И майка влиза в моята стая и ми казва, излезте, че кварталнията, вика. Отидохме в Полски Тръмбеш в полицията. Влязохме там в една стая и единия полицай ми вика, кажи ги, вика, не ги крий. Викам, кого? Ще кажеш, че. Къде беше с нощ, че почнаха да ме разпитват. И почнах да им обяснявам, Едис, къде съм ходил. Към 5 часа бях с 5-6 часа бях с едно момче, правих му мотора. Оттам отидох на магазина. До към 9 часа. С собственичката на магазина тя затвори и отидохме у нейното заведение. Оттам отивам на бензиностанцията. Не, вика, не е тъй. Почвам на ново, обяснявам му тъй, Едис, къде съм ходил. Те тогава спочнаха с мен. Кажи ги, не ги кри, почни като при разказ и почвам. Много пъти ме питаха. И един от полицаите, Анатолий се казва, някой е бил Дани Лудия. Не знам. А ти виждал ли си го същата вечер? Да, бях в заведението, което бях преди да отида на бензиностанцията. Аз бях седнал с Стефан, Данчо и Йордан, като се връща от тоалетната и с ръце ми направи тъй по ушите. Приятелски жест. Да, даже ние вечер, когато става убийството, пак ме вика да вървим от тях. На гости. Много пъти съм се чудил, ако бях отишъл, ако бях тръгнал с него, какво ще я стане. Часове след като е задържан, Владимир разбира, че е в ареста заради Йордан Лудия. Аз до 6-7 часа вечерта не знаех, че Лудия е убит. Те ми казаха, че някой го е бил и Лудия е подал жалба. И те ме местеха в различни стаи. И бяхме долу в една стая от Тръмбеш полицията. И аз ми се стори, че Лудия е там. И питам, има го записано на СРС-тато и нещо. Погледнах през прозореца от Тръмбеш и видях, че татко и навънка на Мария баща й. И си помислих, нямахме кола тогава, че са дошли да ме вземат. Пак то цялото село е било навънка. Аз бях единствения, който не знае какво става. То с Анатолий ми вика, кажи си, вика, ще закарам. И аз си викам, ще кажа, че сме се сбили да ме оставя на мира. И му викам, да, сбихме се, което защо аз бях на съвсем друго място. И тогава спочнаха, с какво го удари, с тухла ли го удари, към каква тухла и към какви работи приказват. Аз се съгласявам само и само да ме оставят на мира. Аз пак не знам какво е станало. И викам, ще се видя, примерно, вечерта с Лудия, няма проблем, ще се разберем. И те нагласят нещата, като го удари, какво стана? Викам, нищо. Как нищо? Те с работи мислят, че ги няма на СРС-тата. Те после почват да записват и записвам точно каквото им трябва. И мотива са 90 лева, дет Лудия имаш да ми дава, че аз съм го убил за 90 лева. А ти как му ги даде тези пари? Аз му дадох 150 да си направи съединител на колата. Той беше седнал до мене и вика, гледай, и си показа ръката, вика настръхна, вика за жеста, вика, дет ми правиш. И ме целуваше по ръцете Лудия.
че мотива на тези полицаи за 90 лева, дето и тъй нагласиха нещата, не е вярно. Аз съм съгласен да ми зададат 99 въпроса, които те си изберат, на 100% няма да имам грешка. Дори Емил Денев, окръжния прокурор, той да ми зададе, ако имам грешка, да ми дигне присъдата. Искаш на полиграф да се явиш. Да ме сложат мене. Аз не съм се крил от никого. Почват заседанията. Мене ме оправдава окръжен съд. Втората инстанция дет ме съди, пак няма никакви доказателства и тя ме осъди. А защо беше под домашен арест? Домашен арест 2 години чаках да излезе ДНК. И излезе ДНК експертизата и ме пуснаха. Дългоочакваното ДНК от петното върху дрехите на Владо се оказва кръв от петел. Като ти казаха, че Йордан Луди е убит и е починал, чисто човешки, като твой приятел, стана ли ти мъчно за него или нямаше време да мислиш? Стана ми. И аз научих о ареста от приятел на Йордан, че е убит. Те ми казват, той почина. Аз изобщо не свързвам моето казаното с случая пък. Направо толкова объркан бях. Задаваш си въпроса, защо на теб? Защо най-лошото на теб? Оставаш без ръка, попадаш в затвора? Има го в Зара. Има и по-зле от мене в момента. Ти имаш право сега, след няколко дни, да се явиш предсрочно, да бъдеш освободен, само че ти не искаш. Нищо да излизам предсрочно. Аз искам да изляза, знаят ги кои са направили убийството, да върнат делото и да ме пуснат мене. Те да се оправят бакиите. Пратил съм до президента, до Цацаров, до Мая Манолова. Те им върнаха. Сега умуват какво да направят. Нищо да излизам предсрочно, защото лежа аз без вина. Имат ги хората. Кои са хората и защо след 8 години разследването тръгва в нова посока? Очаквайте втора част на интервюто с Владимир Илиев от затвора в Троян.